Headshot, my friend. Easy peasy. Само трябва да внимавам наистина с тия вълци. Трябва да имам много стрели. За тази работа много пръчки да събираме. Нали с пръчки се крафтваха? Я да видим. Да. Добре. Знаете ли какво е така ще хода? Ох бе! Помислих си, че това е вълк. Че трябва да бъда на штрек. Ще ме нападаш ли, свиньо? Или не? Отдера замдавам нагоре. Лад, не мога да мина тук. Тук се чуват някакви много странни звуци. Угасна ми стрелата. То така се вижда, бе. Някаква много готина е направена нощта. Опа. Тук имаме вълци, може би. Добре, папагалите нещо ми се побъркаха. Ако правят тия същества, не ги знам. Така, тук имаме такова, дето може да се запали. И това е някъде тук горе. И това е мястото. Хуп! Така. Ето, че го открихме. Тихо! Ей! Мале ще ме побъркат. Така. Това ми даде XP. Прекрасно. Абе. Мале, тия са невъзможни, да ви кажа честно. Така. О, някакви виолетови такива. Така, взима и това. Значи аз трябва да ги разкарам цел тази стая, че наистина ще са ми проблем в бъдещи клипове. Охо, това ланшотва! Пържен вълк! За вечера. Пак си запалих стрелата от него. Лад! Добре, да бягам. Стрях да им се накарам, защото ми... Не е никак забавно. Опа. Се намира на 200. Тук нещо е умряло. Вълци! Още една стрела ми се прецака. Изпуснах. Дори само като запаля и те вече се плашат. Така да крафнеме малко. Опа. Дърво. Дърво ни липсва. Това не е никак добре. Някъде може ли да намериме? Само 7 имаме. Само 7. Are you ready? Умри! Така. Стой. Set on fire. Така. Ау! Умри без такъв! Пак се запалих. Така. Изгоя. Дай си кожата. Така. Мит. Добре. Там горе. Ти се завърна ли? Хедшота, ма. Много стрели изгъбих. Ох, хелени такива. Или каквито сте там. Трябват ми пръчки. Не намирам. Тук ако има бой, ще стане лошо. Защото аз нямам. Колко имам аз? Си имам 4. Добре, това е много лошо. Така. Еми. Вече нямам и 4. Моля ти се. Не мога.
Не мога. Бързо! Искам вътре! Искам вътре! Искам вътре! Тичи, бе! Добре, добре, вътре сме. Моля ти се... Не! Мама мия! Добре, поне ни даде малко... Прекрасно. Имам точно 2 стрели. Това ще бъде супер сега, ако трябва да се бия. Здравей, май френд! Да видим сега какъв си ти. Някакъв нов уинджа, доколкото разбрах. You're the one. Кой съм аз? Wolfman? Тинсай. Защо бих мишлето? Настръхнах. Е много гадно някакво. Айде бе, дай си ръката. Не! Ау! Това беше много, много гнусно. Ще хвана и спин бе, изрод. Ау. Оле, мале! Айде, загинах. Загинах. И... Оле, мале, той път къде се появи? Get wrecked. Get wrecked. Просто RIP. Vision of Beasts. Find the guide. О, какво е това прелесно място? Какво е това? Вау! Наистина ефектите са невероятни на тази игра. Оле, мале, пляс! Аз летя! Тук сериозно настръхвам. Няма как да го видите обаче. Какво съм аз, бе? Човек! Ама аз ли карах до сега? What? Аз мислех, че се возя. Така. О, аз карам! Уу! Оле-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 ле. Това е опасно! Ме толкова яко! What the fuck, бе? И тук ли трябва да те следвам? Какво съм аз? Тъй под водата даже... What? Ме толкова яко, не може да отречете. Ох, нищо не виждам! Нищо не виждам! Сега какво стана? О, пристигнахме някъде. Ти си ми гайда. Wait me! Please. Добре, аз не мога да спринтвам. Какво вълшебно място. Къде ме водиш ти, прелесна птицо? Кажи ми. Искам да знам. Нали няма да ме изядеш? Слънце. И това май е края тук. На нашия път.
И... Show me! Покажи ми, какво? Пак ли бе? Пак ли ще летим? Това да не е някакъв рейс тук, аз да му взимам са... От буса, айде, дай! Ма няма нещо, ускоряваме бе. Пак ли ще се потапяме? Това никак не ми харесва. Еми да. И... изчезна някъде тука. О, what the fuck, бе? Това е тази буря тука изведнъж. Сериозно, мамути. О, прелест. Ама, откъде се взе тая буря? Губя контрол. Турбуленция. Пак ще катастрофираме. Торнадо. What the fuck? Тук не знах, че може да има торнадо. Изчезна в торнадото. О, боже. Какво ли стана сега? Пак ли трябва да следвам? Ау, вълци! Бало! Мало! Пак... Лъв ли какво е? Коте! Коте! Баба Меца. Тейм! Мога да те опитомя! Аз съм угли. Къде хукна бе? Само да не ми изкълвеш лицето, плиз. Ба, какво ми намигаш бе? Vision of Beast, completed. Добре, може би вече ще мога да виждам, или по-скоро да опитомявам би трябвало. Така. Сега ще разбереме. No dream. Аз съм бисмастера. So cool. А защо рисуваш с кръв, ако не е тайна? То няма ли пари за водни буички или за нещо подобно? О боже. Това е готино. Beastmaster Skills. Zito Summon your roll. Охо. Това е естествено. Vito... Добре. Това е лернато. What? Добре, сега какво трябва да направя? Значи аз... Тия тук или... Тя все още не мога. Така. Добре, аз не съм Beastmaster. Би трябвало той да е Beastmaster. Така. Ами аз мога да вдигна на... Значи... Hold control to heal yourself while sprinting with shift. Use the default recipe from the food menu. Sprint heal. Това е доста полезно. Но... това ще вдигнеме. Така. Отключихме си, може би... някакъв рейр. Стол май взех. Mission added to the map menu. Вау! Добре. Хепунже score difficult easy. Еми, добре. Айде да се вземе състои. Така, отиваме нататъка. Само, може ли ми покажеш изхода на тази дупчица? Може би това. Колко навътре си се заврял ти бе? Къде живееш ти бе? Приятел. О, колко е светло навън. Така, това е доста близичко. Ази, тукал. Оу. Оу. Хън вижена. Cute. Select bomb. Ама аз нямам никакви бомби. Drop bomb. Waypoint. Send beast. You have no attempt. Добре, това е cool, но няма нужда в момента от него. Мога да си го викам когато си поискам, а сега да намерим пътя надолу и да отидем
и да минем тая мисия. Така, тук има пчели, ако не се лъжа. А това... Какво е тука? Уау! Значи, аз трябва да сляза там долу. Хоп. Не е много приятно така да се скача от... Тук, ама... Защото има шанс някакъв да се разплъкам долу. Ами... Тука... Слизам от тука. Оп, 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 оп. Е така. Граплинг хук. Аз нямам граплинг хук. Уай! Добре, айде пак нагоре. Защото нямам граплинг хук. Защо нямам граплинг хук? Защото съм пич. И не мога да си го позволя просто така. Ами сега откъде ще бъде по-пряко аз да заобиколя? Защо картата може би е оттам. Така, значи оттам ще минеме. Да се надяваме, че... То нямам път на там, бе. What the fuck? То нямам път на там. Аз какво да ви кажа? Еми прекрасно. Ето го и кошерът. What? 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 О, кошерът ми е враг. Не, във водата. Кликни. Би трябвало те да не ме закачат, ама то пък. Тук е много дълбока вода. Ай, тук е дълбока. Тъдъм. Така, първо тук в краста. Така. Трябва да ги махна тия. Не виждам никой от тях. Добре, какво правят те тук, на наши земи? Интересно. Той си цели или изгръб? Скръпе. Какво? Кюда? Аз изобщо не видях какво стана. Тук трябва да има още. Hello! Hello, friends! Така. Добре, справихме се, тук им изчистихме пътя. Сега надолу има пътека, може би, чрез която ще успея да стигна до никъде. Прекрасно, връщам се на тук. Добре, явно трябва да заобикалям доста. Да сравняваме, че няма да е това много. Така, сега ще видим обаче. Тук имаме мечка. Can I tame you, my friend? Не. No, I can't. Last spear. Ей, затова ми трябваше хила. Откачалник! Помогни ми! Къде си, бе? Къде си, бе? Помогни! Помогни! Ехо! Така. Трудна работа. Тук няма ли от това, дето да си вземам неща?
Помогни ми, бе, какво си драскаш тука? Помогни! Ще умра! Така, сърч. Мит, ама за какво ми е мит? Искам да си направя факано копие. Аз мога, бе. Нямам дърво! Добре, това дърво е толкова важно! Аз никога го нямам. Така, с това едва ли ще успея да направя нещо. Но, мисията е вече close to impossible. Надявам се баба Меца да се разкарва от тука. Тука мога да сърчна. Да се надяваме, че... Не, това мога да си го игнайтна, добре. Така, доволен съм. Тадам. Така да гледаме. Нашата Меца я няма. Чувам уния... О, какъв слайдаджия съм само. Хоп. Като би трябвало да не ме виждат вече. Хоп. Дърво. Добре, защо няма пръчки като ми... Ей, там има. Не беше много хубаво да си я паля. Защото сега може би ще ме видят. Да се надяваме, че няма да ме видят. Защото тия приятели знаете на какво са способни. Опа! Стана много лошо за мене. Така. Има още такива. Добре, защо те са навсякъде? Аз нямам никъде дърво. Значи трябва да говоря тука. Не, какво трябва да направя с това, бе? Трябва да направя. Значи. Accept. Help Winja to escort. Reach the Winja group and talk to them. Това е... Ето тук. Нали? Прекрасно. Това не е много близо. Че това искам да си го изгаса. Айде изгаси се. Добре, де. Дърво. Защо няма дърво, като ми трябва кръв? Гета! Човек да не може да си направи едни факани стрели. Ооо. Ескорт да груп. Брат! Ще дадеш ли стрела? Аз ще те ескортна, ама... Първо трябва всичките да сте живи. Второ аз имам пръчки. Което е много... Стой! Стой! Чакайте, бе! Така, ароли. Момент. Така, всички са тука. Добре. Братя! Но съм крип! Ама... Добре, чакайте, моля ви се да си взема стреличките. Леле!